Протестът е, че с разширяването на уличните платна от 2 на 3 на брой на това кръстовище орязаха силно тротуара, по който имаше и велоалея, и в момента се очаква на силно натоварен тротуар, тъй като метростанцията е в съседство на това кръстовище, да има и двупосочно разминаване на велосипеди, което е немислимо, нали, при това, че това е едно от най-натоварените кръстовища за велосипедисти, съответно и пешеходният трафик, както казах, е огромен тук. Вие говорили ли сте с общината преди да дойдете на протест? Изпращахме няколко писма и становища, тъй като не ни беше отговорено адекватно или въобще не ни беше отговорено. Съответно, те пуснаха, в момента пускат булеварда, но има конфликтна зона и ние затова протестираме, за да може възможно най-бързо тази конфликтна зона да бъде премахната. Така казвам, че всички добри предложения винаги съм готова да приема. Възложила съм вече на заместник кмета да се види с представителите на велоеволюция, с които работим много добре и те много ни помагат, да уточнат точно по какъв начин да бъде направена тази маркировка, така че за велосипедистите също да е удобно преминаването по изцяло обновения мост. Вече съм го направила и очаквам да ми дадат решение. Как гледаме, обещавам ни са ни много неща, много пъти. Всеки път, когато забравят велоалея и ние пишеме писма и становища, ни казват: добре, другия път ще проверим. И ето поредния случай, който в случая е натоварено кръстовище и опасно. Пак не се случи това да проверят в плановете, че има вече съществуваща велоалея и трябва да се помисли за преминаването на велосипедистите безпроблемно там. Надяваме се да е последния път или съответно пътите, в които се забравят велоалеите, да се намалят до минимум, така че да не се случват протести. Броя на велосипедистите никой не може да го каже. Спрямо трафика по последни изследвания са около 1% от целия извършен трафик в столицата на това кръстовище, тъй като ние броихме велосипедните потоци. Това е второто по натовареност кръстовище в София спрямо велосипедния транспорт.